Здравейте! На живо от Русе започва Знание БГ. Едни от най-сериозните проблеми в училище са свързани с поведението на децата и техните различни психологически отклонения. Предизвикателствата са много и често допират и до взаимоотношенията с родителите. На този фон изпъква изключително ярко ролята на училищните психолози. Достатъчен ли е техния брой, с какви проблеми се сблъскват и как ги решават, това е главната ни тема днес. Ето какво още сме подготвили. Награди Неофи Трилски за изявени русенски педагози. Първо място за клуб дебати от Русенската английска гимназия в национално състезание. Ученик украси със стенописи общежитие в Русе. Връчиха знамето на флотския отряд в Русенската корабна гимназия. По пътя на четата на Таню Войвода, 34-ти национален поход. Седем русенски педагози бяха отличени с престижната награда Неофи Трилски за особени заслуги в областта на образованието за изминалата учебна година. Вижте част от наградените и тяхното мнение за ролята на педагога в съвременното образование. Наградата се присъжда от Министерството на образованието и науката от 1996 във всички по-големи градове на България, в Русе за втори път. Тази година тя бе връчена на двама директори, един заместник директор и четирима учители. В категорията предучилищна възраст отличието получи заместник директора на детска градина Слънце Стоян Стоянов. Качественото образование е висока летва, която винаги можеш да прескочиш, а ние го правим. Наистина това е едно изключително признание за дейността, която полагам като учител, като работещ в системата на образованието, в управлението на образованието. И тук е мястото да благодаря на целия екип. Изключително признание за това, че това, което даваме от нас, има покритие, вижда се в обществото и има един добър отзвук в медийното пространство, а и в сърцата и душите ни, защото ние даваме всичко от себе си за децата на Русе, бъдещето на Русе и България. Един от наградените педагози в сферата на средното образование беше директорката на английската гимназия Гео Милев Маргарита Янакиева. За мен това, което е важно за един директор на училище, е да бъде не само добър мениджър, което се изисква от нас, разбира се, и което се оценява съгласно нормативната база, а да бъде преди всичко лидер. Защото лидера, добрият лидер, е този, който води хората. Добрият лидер е този, който не задава посоката, а който сам е посоката. И мисля, че с това успявам да увлека колегите в този доста напрегнато ежедневие, което имаме, не просто да си вършим добре работата, а да приоткриваме нови начини, така че наистина да предлагаме едно качествено образование. Отличието Неофи Трилски беше връчено и на единствения назначен на щат в България преподавател по религия Валерия Лавчева от училище Йордан Йовков. Това признание за мен е много значимо, защото то е за целия колектив на Средно училище Йордан Йовков, за всички колеги, които работят в сферата на религиозното образование. За пръв път се случва нашия скромен труд да бъде оценен по този начин. А ние оставаме обикновено в сянката на другите учители, които блестят с резултати от състезания, от олимпиади. Но за нас е много важно, че можем да работим с децата и да им посочваме пътя към доброто, да възпитаваме от тях ценности и да ги възпитаваме като достойни личности. Отличени бяха и Майя Петрова от ученическата спортна школа, Милена Тодорова от училище Васил Априлов, Галя Градева от гимназията по европейски езици и Татяна Нахабедян от гимназията по облекло. Сигурно е, че на много от тези педагози се е налагало да решават и психологически проблеми. Необходимостта от психолози в училищата. Това е темата, която избрахме за основния разговор. Общо 24 психолози са назначени в детските градини и училищата в Русенска област. Достатъчен ли обаче е техният брой и какви са проявите на психологически отклонения, с които се сблъскват, сега ще научим от разговора на Ралица Маринова с специалисти в областта. В
Здравейте! Какво налага присъствието на психолози в училищата? Агресията при децата и учениците ли е най-често срещания проблем, с който се сблъскват специалистите? По тези и други въпроси сега ще разсъждаваме с психолозите Миглена Дамянова, Венета Венкова и Пенко Деков. Здравейте! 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 Госпожо Дамянова, да започнем разговора с вас като училищен психолог. Какво налага присъствието ви в училище? Още с приемането на закона за предучилищно и училищно образование 2016 година промяната, а заедно с това и наредбата за приобщаващо образование, като че ли фиксира законовата рамка и изискването психолога императивно по някакъв начин да присъства в училище. И всъщност си мислех, че сякаш в момента има две причини за това. Едната е формалната, защото така е разписано закон, в закона. Да. Но всъщност се оказва, че децата са доста различни и в това свое различие те малко трудно се вписват в една нова за тях среда и много често те реагират през поведения. И тези поведения да могат по някакъв начин да бъдат овладяни, това налага да е малко по-специализирана помощта, която само в рамките на педагогиката сякаш не е достатъчна. Известно е, че освен с децата работите и с родителите, както споменах преди мъничко. Доколко те са ваш партньор в този процес или по-скоро са поредната бариера, която трябва да преодолеете, за да стигнете до детето? Когато мислим дете, едно дете, то се формира в система от отношения и по някакъв начин тази система от отношения веднъж може да бъде мислена като система от отношения, която е в рамките на биологичното семейство, такова каквото е. Но също така той е в учебна среда, която е друг тип отношения. И за да може да се работи с едно дете и тези симптоми, които той проявява, дали ще са тревога, дали ще са агресия, дали ще е нещо различно, да могат да се повлияят, задължително трябва да се работи на всички нива. Т.е. да се работи на ниво биологично семейство, да се работи на ниво училище, да се работи на ниво, ако е възможно, училищен клас и съответно затрудненията са много персонални със самото дете. Но някак си, за да може да има по-цялостна подкрепа, е необходимо да се работи с целия контекст, в който той е включен. Преди да продължим разговора, ви предлагам да видим анкета с ученици от една от русенските гимназии. Вижте дали знаят към кого трябва да се обърнат при определени ситуации. Ростислава, знаеш ли, че във вашето училище има психолог? Да, знам, запозната съм, дори съм се обръщала към него. По какъв повод? Ами, имах така скарвания с няколко хора от класа. Смятам, че родителите ми са така заети, не могат да са част от моето социално положение в училище. Затова реших, че психолога е добра идея. Много пъти съм си мислила да се обърна поради мои лични причини. Какво те възпира да го направиш? Ами, не знам, може би не съм се престрашила достатъчно да се обърна към нея или не съм смятала, че са толкова важни, за да говоря с нея. Оправила съм се сама в съответните ситуации. При какви обстоятелства би потърсила съвет от училищния психолог? Ами, когато се появят някакви проблеми, примерно в училище, които не искам да споделям на близките ми хора, ами да запазя за себе си и някой страничен трети човек да ми помогне. Обръщал ли си се някога към училищния психолог? Да, разбира се, имам съм семейни проблеми и лични проблеми и ми е помогнала, като споделям с нея. Да разбирам ли, че предпочиташ да споделяш с училищния психолог, пред това да споделяш с приятели и с родителите си? Споделям също и с приятели, но по-ми приятно да споделям с психолога, понеже тя знае как да ми помогне и същото време не ме познава и мога да споделя всичко с нея. Ако ти се наложи да споделиш с някого нещо, с кого би го направила? С училищния психолог, с родителите, с приятелите? Ами, мисля, че е хубаво родителите да знаят какво се случва с нас, но същото време е хубаво и да имаме професионално мнение за това, от което имаме нужда от помощ. Госпожо Венкова, по-скоро лесно или по-скоро трудно е да намерите общ език с съвременните деца? Как успявате да ги накарате да ви се доверят? За мен лично е много интересно и наистина лесно, не само поради факта, че и аз съм майка, а поради факта, че многото общуване с най-различни деца, които са уникални и индивидуални в своята същност, ме провокират мен да бъда също така експериментатор и изследовател и да променям аз себе си и своят начин на взаимодействие с тях. Едно от нещата, които е добре
и колегите знаят, това е да наблюдаваме. Първото и основно нещо, да наблюдаваме и след това да можем да осъществим тази връзка или да отворим себе си към детето и тогава то вече да си позволи да тръгне по моста и към нас и да се осъществи тази качествена комуникация. Господин Деков, агресията ли е най-честата проява при децата, която изисква намесата на психолог? Не бих казал, че е агресията. Тоест, агресията е една от многото прояви на страданието на детето. Наричам го страдание, защото много често, когато има нещо, с което детето не може да се справи в своята психична реалност, то реагира през поведение. Може да не са агресия, може да е обратното на агресията да се затвори. Да се затвори до степен да не комуникира. Може да има друг поведенчески симптом. Може да са обучителни трудности, може да е заекване, може да е всичко. Агресията е най-видимата. Най-видимата част и затова тя е най-трудно се работи с нея, защото повечето колеги, които са вписани в системата на образованието, имат очакване да се работи конкретно с симптома, който в случая е агресия. Но моят опит с подобен тип работа показва, че ако се работи с симптома такъв, какъвто ние го виждаме, може да е затвореност, може да е агресия, може да е нещо различно, и симптома изчезне поради нашата намеса, но не се работи с причините, които са го провокирали, симптома започва да се проявява по различен начин. И ако днес е агресия насочена към другите, утре може да е нещо различно. Сега се сещам първоначално, като започнах да работя с деца, много често родителите влизаха в моя кабинет и оставяха детето и излизах. Сякаш очакваха, че аз съм работилница и много ми беше трудно да ги върна обратно и да ги убедя, че те са част от този процес на случване на детето. То се е случило в някакъв процес от отношения. И когато биваха включени в работата с детето, нещата изглеждаха доста по-възможни и те се случваха. И много често в желанието да се предоставят най-добрата грижа за своето дете, двамата родители при своят личен опит, при своята психична реалност, имат усещането, че предоставят най-добрата грижа, но всъщност техните родителски модели се разминават. И в това разминаване детето е доста объркано. И точно в този процес трябва да се партнира между тези двама родители, да могат да намерят възможно най-доброто решение за своето дете, а не такова, каквото те го мислят като такова. Аз като училищен психолог мога да кажа, отново ще засегна малко законовите текстове, но така или иначе, искам да спомена и това на санкциите, които всъщност наредбата за преобщаващото и закона за преучилищно и училищно образование налага на ученици, които нарушават правилник на определено училище, да, те биват санкционирани. И тогава задължително в присъствието на психолог биват изслушвани. Самите деца, родителите. Последният ми въпрос е насочен към всеки един от вас. Какво бихте посъветвали децата и родителите, които се колебаят дали да се обърнат към училищния психолог, защото се притеснява, че на детето ще бъде лепнат етикет, че има психологически проблеми? Ще разкажа за една родителска среща, която се случи в началото на учебната година в училището, в което аз работя. И понеже в класа имаше доста агресивни деца, т.е. бяха разпознати като агресивни, класният ръководител, обсъдихме го няколко пъти, неговата идея беше да говори с децата. Аз предпочетох да говоря на родителска среща и в момента, в който аз се срещнах с тези родители, регламентираното време беше 20 минути, те ме държаха час и половина. Тоест аз стоях час и половина на родителска среща, успяхме да обсъдим проблемите на всяко едно дете по-отделно и в момента, в който това се случи, родителите ме разпознаха като човек, който не бих им лепнал етикет на детето, а по-скоро ме разпознаха като ресурс, на който мога да разчитат. И само този клас, аз имах, мисля, че 7 деца, които имах заявка да работя с тях. Като 3 от тях аз работих с цялото семейство, другите 2 работих в рамките на училището. Така че най-добрият отговор на този въпрос е да презентираме себе си по един подходящ начин пред родителите, за да можете да просто да не се страхуват. Ние все пак не сме лекари, ние сме психолози. Ние по някакъв начин разчитаме сигналите, психичните сигнали и можем да ги направим по-разбираеми за всички. Госпожо Венкова, вашия съвет? Психологът е човек с идея за това,
да ви разбере, да ви подкрепи и да намери най-добрите ресурси и способности, които вие имате, за да се справите в дадената ситуация. Ние сме просто едни помощници и едни патерици. И наистина, ако можете, използвайте ни за това вие самите да намерите полза, сила и ресурси в себе си. Госпожо Дамянова, да завършим с вас. Да, благодаря. Аз съвсем скоро излезе от печат една книжка на американска докторка по психолог, клиничен психолог Лора Маркъм, която казва «Спокойни родители, щастливи деца». Това препоръчвам на родителите. Най-трудната професия е родителството. Тя никога няма научаване. Колкото и както, каквото да говорим. Но наистина, комуникация. Постоянна комуникация с децата. При първа възможност и колкото имат възможност, разбира се, родителите трябва да говорят с децата си. Благодаря ви за този разговор. Благодарим и за гостоприемството на Основно училище Ангел Кънчев, което беше домакин. След този разговор ще си позволя да припомня, че въпреки присъствието на психолози, училището не може да замести родителите и семейството. А психологически похвати със сигурност има и в интелектуалните състезания. Първо място завоюва отборът по дебати на Русенската английска гимназия Гео Милев на националното състезание по дебати на английски език в София. Организатор е фондация BEST, а в надпреварата взеха участие 50 отбора от цялата страна. Клубът по дебати в Русенската английска гимназия е създаден преди повече от 10 години. През настоящата учебна година в него участват 24 ученици от 9 до 12 клас. Да дебатираш по сериозни теми и то на английски език не е лесно, но гимназистите се справят отлично. Доказателство за това е първото място в националното състезание по дебати в категорията 10-12 клас и приза за най-добър индивидуален говорител. Подготовката и труда зад победата беше огромен и съм много щастлива, че се отплати, защото две седмици беше 24 часа труд, буквално. Освен първо място успях да взема и най-добър индивидуален говорител, което беше също много изненадващо. Да. Учениците се записват доброволно в клуба, като се работи в няколко направления. Ораторска реч, театрален дует, представяне на проза и представяне на поезия. Най-трудният момент е да загърбиш несигурностите си и всъщност да се изправиш срещу страха и да се изправиш пред цялата тази публика, пълна с хора по-умни от тебе и всъщност да им покажеш, че грешат. В началото не бях особено ентусиазиран, беше ми много трудно. В принцип и както виждате, аз притежавам и говорен дефект и беше малко... имам говорен дефект, да, и малко по-трудно ми беше в началото, но благодарение на дебатите, благодарение на, освен, че успях да подобря своя говор, успях да подобря своя английски, освен това и общата ми култура изключително се обогати и заради това съм изключително щастлив и благодарен, че се записах в клуба по дебати. Харесва ми да дебатирам за неща, които се случват в момента, които засягат младите хора или учениците като нас. Харесвам теми, които са именно за униформите, дали трябва да са задължителни или за това дали ние трябва да избираме предметите, които трябва да учим. Този клуб ми даде изключително много увереност, даде ми изключително много възможности да се запознавам с хора не само от България, но и от Америка. Част от възпитаниците на клуба по дебати се включват активно и в работата по проект на Еразъм и английската гимназия. Предстои им пътуване до Португалия, за което вече се подготвят. Темата на това пътуване точно, тъй като всяко едно пътуване има определена тема, е политика и демокрация. Тоест, ние трябва да сме много добре запознати с политическия спектър, защото когато отидем там, ще си сформираме наши партии, ще трябва да изнесем кампании, да измислим лого, лозунг, всичко, което се включва в една кампания. И за да може да се справим добре, наистина да представим нашето училище и въобще България, защото сме деца от много различни държави. Още от сега учениците на английската гимназия се подготвят за предстоящото през септември международно състезание по дебати. Освен това, през новата учебна година се предвижда да се изправят един срещу друг с дебатьори от още няколко русенски учебни заведения.
Продължаваме по темата вдъхновение, но в областта на художеството. Възпитаник на училището по изкуствата украси със стенописи средношколското общежитие в Русе. Пейзажите са върху стени, които са били тъмни и мрачни. Сега картините радват не само учениците, но и всички гости и възпитателите в сградата. Единайсетокласникът Мелих Исмаил дошъл да живее в Русе преди 3 години, когато мечтата му да учи изобразително изкуство се сбъднала. Момчето е от Исперих и е наследил от баща си таланта да рисува. От тогава до сега учи в паралелката по изящни изкуства в Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов. За себе си казва, че това, което знае за живописта, е научил от преподавателката си Виргиния Пенчева. В сградата на средношколското общежитие, или по-точно на Центъра за подкрепа за личностно развитие, както е промененото му название, имало много свободно пространство и много празни и тъмни стени. Първата си картина Мелих Исмаил създал преди години. Тя му отнела няколко месеца, а направата й била много трудна, защото решил да рисува с блажна боя. Накрая, за довършването й, се включил и баща му. Решихме да го направим върху стена, да е малко по-интересно, и го завърших за около 4 месеца. Идеята за втората картина се зародила наскоро, но сега младият художник решил да преосмисли не само сюжета, но и изразните средства. Спрял се на друг пейзаж и избрал акрилни бои. Искахме да направим още една картина, но този път да ми помага едно момиче. Радостина се казва от моето училище. Искахме пак да е пейзаж, но да не е нещо от сорта на есенно, а пролетно, да кажем, малко по-цветно. И решихме да го направим пролетната ваканция. И да, за една седмица успяхме да направим по-малка картина, но по-хубава, по-красива. Сега Мелих, който до година ще бъде абитуриент, има нова цел – да направи още по-красиво и пъстро платно, този път с морски сюжет. Имаме една друга идея. Ще направим белия фон на стъпалото и съответно всяко едно стъпало ще бъдат изписани по така запомнящи се исторически дати. След като завърши училище, младият талант не крие, че иска да продължи да се развива в сферата на изобразителните изкуства. Затова се надява да продължи образованието си в Великотърновския университет, а специалността, която е избрал, е компютърна графика. Трудът е най-сигурният път към реализацията на всеки талант. А поддържането на традициите подкрепя достоинството ни. Сега ще ви разкажем за възстановяването на една забравена традиция. Тази на представителния Дунавски флотски отряд. Вижте как стартира идеята и какви са първите резултати. Основната цел на възстановяването на Дунавския флотски отряд е да насърчи патриотичното възпитание на младежите, да ги възпита в родолюбие и дисциплина. Учениците от техникума по корабостроене и корабоплаване ще се запознаят подробно с историята на русенските военни части, с българската армия и възможностите да станат част от нея. Предвиден е също обучителен модул, който ще помогне за създаването на представителни отряди във всички училища в Русе. Идеята е, връщайки се назад в далечната 1879 година, когато е създадена Русенската флотилия, до днешния ден всичко хубаво, което се е случило, ние да го възродим и да продължим нататък. На церемонията младежите от представителния отряд получиха и своето знаме. Униформите им са ушити от ученици от гимназията по облекло. Звучиш ми много добре и реших да се пробвам, за да възвърнем Дунавската флотилия, и е много добре. В смисъл, униформите са много добре и харесваме, да. Мисля да продължа, доколкото може и се старая. Като казаха, и аз се зарадвах и мислех, ще е хубаво, и просто си казах, но ще участвам, няма как да стане. Аз също от малък принцип искам да вляза в армията. Това е нещо много интересно и всеки ден ни учат, смисъл, събират ни и ни учат да се подреждаме, да маршируваме, да се строяваме. И те се сближаваме, защото аз намерих повече приятели от другите класове. Или по-точно сме се сближили повече. Друг акцент в събитието беше и специалната изложба, посветена на 140-та година от създаването на българските военноморски сили. Съпътстващата програма гостува и експозиция на оръжие от края на 19 век от колекцията на клуб Миноносец Дръзки Варна. Идеята се реализира с помощта на военния клуб, Съюза на запасните офицери и клуб Традиция.
С историята ни е свързан и последният репортаж. Близо 350 деца от цялата страна се включиха в 34-тия поход по пътя на четета на Таню Войвода. Подробности за тази традиционна патриотична проява в репортажа на Виолета Никифорова. Подвигът на четата на сливенския войвода Таню Стоянов остава леко в страни от вниманието и интереса на нашите съвременници, съпоставен с саможертвата на поета Христо Ботев, казват участници в похода. Те припомнят, че 6 часа преди Ботевата чета да стъпи на Козлодуйския бряг, 28 четници, водени от 30-годишния Таню войвода, преминават Дунав с каяк и влизат в страната при село Пожарево. Идеята е на Христо Ботев и Обратенов. Да тръгнат две чети. В 34-тото издание на похода участва и доктор Пламен Бужев, който е неизменно в редиците на ентусиастите от самото му създаване. Ботев първо има там превзет кораб. Нашите хора така минават с една лодка. Те са знаели, че не могат да постигнат много, но саможертвата е тяхна. Най-много обаче през тази година са младите хора. Какво ви води? Първо историята, любовта към историята и най-вече това, че емоцията е несъвнима. Като цяло емоцията е цялата тръпка, че сме тук. В учебниците по история никъде не е писано за неговите подвизи, за нашия поход, който сме тук в момента. Макар и да стъпват на българския бряг с 6 часа разлика, двете чети, тази на Христо Ботев и на Таню Стоянов, имат обща цел и сходна съдба. Героизмът на момчетата на Таню войвода продължава 11 дни. Те преминават покрай 28 селища и през 3 сражения. Пътят им завършва на Керджан Баир, където четата е разбита, а младият войвода загива. Четата на Таню войвода. Млади хора отхвърлили личния си живот, за да се жертват за велики идеали. Колко ни липсва днес този идеализъм? Или поне част от него? Нека по-често си спомняме, че свободата и независимостта ни нямаше да ги има, ако не бяха те. А ние завършваме със съобщение. Фондация «Заедно в час» търси нови училища-партньори в Разград за идната учебна година. Всички директори от областта, които искат да включат в екипите си учители по програмата, трябва да подадат заявки и свободни позиции до 10 юни с формуляр от сайта на «Заедно в час». Това бе всичко за днес. Бъдете с нас и следващата сряда.